една игра. Ето такава и реших да направя клип. Как ще сгубя. Очаквайте клипове с Хищника БГ. Или пък с Суперман БГ. Или пък... Ще видим, може и с някой друг. Ето сега. Ето най-напред. Аз това вадим. Ето. Да видим сега какво. Ето този... Ето това пликче има предвид. Сега да видим. Ето ги двете топчета. Най-напред. Това май са... Тук да се лежат. Това май са това. Не, ето това. Сега хора ще сгубя тази игра. Сега има още едно. Ето. Така сега, ето така слагаме. Ето, с това е тия предните. Ето така. Ето това ще прави. Аз със задните да там. Сега хора вратите ще му сложа. Ето, сега по-мая е така, да, така, сега, ето го това, гледайте, е така, събрете точките. Ето. Това е тук. Ето. Сега ето ги двете точета. Ето, гледайте сега. Примерно, пускаме. И ето. И другият. Додари. Та игра всъщност скоро е само за двама. Ето ги с предните. Ето. И ми. И ето после. Много лесно се разбавя. Само отпред ще ви покажа. Само отпред ще ви покажа. Ето тук ще ви покажа. Това малко трудно се разбира хора. Еми, мисля да приключвам с клипа. Това беше всичко с това видео хора. Ако ви харесало, дайте лайк. И...